Вие гледате Next TV абсолютно наживо. Благодарим ви, че сте там. Благодарим ви и на вас, мили приятели, че сте тук в студиото. Ако искате и вие да бъдете при нас и да прекарате готино време в компанията на други хубави хора, може да ни пишете на Facebook страничката в през седмицата. Добре сте дошли тук, особено ако смятате да прекарате празничните дни в София. Казахме ви, че днес раздаваме много големи награди. Искам да покажа най-голямата от тях, която всъщност ще раздадем следващия петък. Голямата награда от Мура. Ще продължа да повтарям. Да, дайте малко хайп за тази страхотна конзола. Има една страхотна игра, която ще стартира на Facebook страничката на Мура. Ще ви я покажа малко по-късно и ще ви повтаряме по време на предаването за тази игра, защото знам, че много от вас искат да си тръгнат с тази клавиатура. Иначе в предаването раздаваме много други награди. Може да влезете вече в Facebook страничката на Next TV. В социалните мрежи може да ни намерите с името Next TV България. Там вече може да откриете как да спечелите още тази вечер една страхотна мега епик Крома, Нага, Мишка. Страхотна. Много яка. Малко по-късно Димитрий ще направи ревю, така че ще видите какво може да се, какви са нейните фичери, какви са нейните възможности. Бързо насам сега, Виктория. Здравей, добър вечер. Много се радвам, че отново си при нас. Как си? Супер. Щом ти си тук, значи Империя онлайн изгрява. Както винаги. Да, и ние още миналия път обещахме доста интересни неща за тази седмица. Mm-hmm. Вие предколедно пускате няколко нови игри. Да, три. Те, даже игрите не са толкова нови, някои от тях дори сме говорили с теб така? За тях. Само дето, така обещано и дългоочаквано, вече са налични за Android. Вече за Android. Да. Това означава, че аз мога да ги играя. Това означава, че аз мога да ги играя. Страхотно. Виж как се радват тук хората. И вие сте част от цялото това случване. И вие сте в света на игрите. И при mm-hmm. вас така, и вие сте свързани с страшно много хора, които се интересуват от гейминг. Голяма радост е тук да ги видим всички тия хора, нали? Абсолютно. Много. Аз като човек, който също има допир с жива аудитория в ежедневната си работа, съм много впечатлен от това колко много всъщност геймъри има в България. Много защото... са. Да. Много са и са там в точно момента. Така. Гледни абсолютно по Box TV, гледни в Twitch. Я да поздравим тук Талма Гард, разбира се, Дота Ди от Миста, Атланти Спирит, много други хора, които ни съпортват и нас през цялото време. Като говорих преди малко за мишката, ето я, Нага Епик Крома. Страхотно, ако споделите тази снимка и участвате, вече може да участвате в играта за нея, така че след малко ще разберем кой ще спечели. Вече почти 300 човека го направиха. Тази седмица пропуснахме да ти сложим тук снимка, но ще говорим за интересните игри на Империя онлайн веднага сега. Подготвили сме видеа, а ти ще ни разкажеш за тях, нали? Разбира се. Да ги видим сега. Сега. Така, това е играта, за която говорихме с теб преди. Така наречения Rocket Chameleon. Много семпла игра. Идеята е да се реагира бързо. Не е необходимо да имаш някакви, кой знае какви геймърски способности, да не кажа никакви, просто да реагираш бързо. Разбира се, с времето се засилва скоростта и е много... Трябва да погълнеш съответния цвят, който си в момента. Точно така, да. Иначе колко бързо схвана. Иначе става плюк. Иначе става, обръщаш очите. Тоест очите ти стават на хиксчета. Така и си събираш точки, някакви нива. Събираш си, трупаш си, да, има лидерборд и съответно може да се види, нали, кой е постигнал най-много и така нататък. Ето какво става, като си объркаш цвета. Плюк, гейм овър. Така, още веднъж името на играта. Играта е Rocket Chameleon. Rocket Chameleon. Точно така. Страхотно. Видяхме Rocket като Chameleon. Като ракета и като хамелеон. И вече е окей за Android, нали? Точно така, да. Може да си я свалиш от Google Play, когато поискаш. Страхотно. Play Store, да. Да, страхотно. За нея сме говорили, тъй като тя всъщност от 2-3 месеца е налична в App Store за iOS. И доста добре се справи и хората явно имат интерес към такива малки, бързи, забавни игрички. Определено, така, че... и килата играе нон-стоп. Той на PlayStation вече не играе толкова така много, но телефона му гъмжи от игри. Да. Аз съм много изненадан. Да ти кажа, на днешно време май се оказва, че мобилните игри са доста вървежни. Точно защото всеки има време за нещо кратко и малко. Да. Особено... А миналия път ти спомена за туалетна, не знам си какво. Да, така е. Това са нещата от реалността. Второто заглавие от Империя онлайн. Виждаме го веднага, коментар на живо от Вики. Тук се правят всички тези игри при вас. Да, в нашото студио, което май съм споменавала къде е, но студиото ни се намира най-общо казано в мола на Булевард България. Така.
Там се прави всичко. И това, което виждаме в момента, е онлайн артилерия. Това е игра, която, така да се каже, преработка или ремейк на класическата 8-битова артилерия. Ние, това ни е втора... Какво? Това е една онази игра от едно време, която играе на правец. Точно така, на правец същата. Така. Тази игра, това вече ни е втори ремейк, който правим, със съвсем нов облик. Този път вече не просто е налична за App Store, не да. Само за iOS, ами в момента се играе във Facebook, което доста улеснява като цяло интерес. Как да намеря тук? Ами пишеш онлайн артилерия, онлайн артилери всъщност на английски и мисля, че ще ти излезе отделно, вероятно ще трябва да е. Онлайн артилери. За да ти... така. Така? Така. Друго за играта през това време? И ето я. Да. Хубаво да е, това е на самото приложение. Mm-hmm. Играта в общи линии е много-много лесна и забавна, относително компетитив, така да се каже. Тоест винаги се играе с реални играчи от среща и е много-много лесна. Повечето хора са играли такъв тип игри, дори да не се сещат на момента, но си изискват елементарни познания, въпреки че става малко по-сложно по-нататък с това, че има така наречените тактики, които са известни като бустове. И може да си управляваш и да си, или да си добавяш някакви видове плюсове към своите атаки. А аз какво отворих тук? Ти отвори, това е страницата, Facebook страницата на приложението. Така. Иначе... Онлайн артилери, да? Къде ще кликнем? Чакай, аз ще... Сега, ми много искам да ти използвам приложението. Нали, много е готвено. Да, клавиатурата си изкарам, ето я, хоп. Май няма се наложи. Така, добре. А сега да, как се работи с Facebook? Това е малко големичко това. Тук на Apps. Да чуваме през това време и Дейвид, който миксира на живо. Да го чуваме и тук долу при нас. Малко хубава, готина атмосфера. Петък е, всички са настроени за празниците. Ти ще работиш и другата седмица? Не. Верно, вече си почивка. Водя се отпуска, ама ще поработя малко. В отпуска, добре. Супер. Влязахме сега в страничката. Ще поиграя другия път. О, ти направо ми пусни играта. Защото е през Facebook, може да си играе. В Facebook влизаш и директно почваш да играеш. Направо се лоудва и действаш. Точно така. Няма нужда да излизаш от Facebook, да се чудиш какво да сваляш и така нататък. Перфектно. Ние сега затваряме. Аплодисменти за тук за Империя онлайн. Така затваряме този прозорец, защото е малко шумен и продължаваме на теб към следващата игра. Точно така. Така? Третата игра е Mad Malls, известна още като, ако ще превеждаме, като нещо като Бесните картици, да речем. Борис. Да. Така. В общи линии класически Whack-a-Mole геймплей. Тук даже в момента това, което виждаме... Коля. Да. Яко. Това, което виждаме е официалното ни трейлърче за тази игра. Много е такава духовита, много развлекателна. Даже това ни е версията, която виждаме геймплея, това ни е версията за iOS. Има малко промени в момента за Android. Още по-лесна и приятна и бърза е за игра. Available on the App Store. Точно така. Аплодисменти между другото за Дейвид. Виждаме го в момента. Да му дадем няколко секунди чест и слава. Голям симпатяга, малко по-късно ще поговорим с него. Виж колко готино става, когато смесим гейминг с музика и куп други неща. Ние знаме, че това е едно от, как да кажа, една от отличителните черти на Next TV в края. Благодарим ти, че го забелязваш. Сега не знам какво си донесъл, обаче този плик е много-много тежък. Аз започвам направо да вадя някакви неща. Верно ли толкова много награди сте изпратили? Ние няма да мога да смогнем да ги раздадем. Я да видим тук да разгледаме. Значи имаме тишерти на Империя онлайн. Имаме още много тишерти на Империя онлайн. Ето черни. Имаме, вие цяла фабрика сте донесли. Да имаш запаси в общи линии. Това са награди за цяла една година. Така, какво има друго тук? Има някакъв много як календар сте направили. Календари. Така, календари. Имаме прословутите черни кутии, които тия са различни обаче. Така, в които нашите зрители днес ще спечелят какво? Охо!
ще стават изискани. Да, абсолютно изискани. Ако не сте, много край сте вече... Да. Много сте мили, благодарим ви, че зарадвахте нашите зрители точно за Коледа с хубави награди. Надявам се скоро да мога да донеса и на отделните ни игри, защото всичките ни геройчета в игрите са супер симпатични и стават много яки тениски от тях. Супер! Виктория, дай да те прегърна, мила моя, благодаря ти, че ни беше наш гост. И аз благодаря, както много винаги. Весели празници на целия екип на Империя Онлайн. Ще продължаваме да работим заедно и през следващата година, да отразяваме света на гейминга. Вики, много, много благодаря. И аз благодаря за гостоприемството, както винаги. Поздрави на твоите колеги. Мерси. Някой там специално, Гошо Тошо, да поздравиме от колегите. Този път нека просто всичките колеги да поздравим. Утре имаме коледно парти, голямо, с награди и така нататък, така че... Ще се забавлявате много яко. Така супер. Че утре ще поздравявам индивидуално, за сега просто всички. Чудесно. И тебе, айде поздрав. Благодаря, весели празници, Вики.